Днес ще си говорим за това как визията само на един човек може да съживи духа на цяла една общност, как може да превърне едно забравено, тихо училище в истински център на живота и познанието. Значи, нашата история ни отвежда в българското село Байкал, там на брега на Дунав. Място, където училищният звънец отдавна е замлъкнал, а тишината е заела мястото на детския смях. Но, както се оказва, не за дълго. Хайде да видим как точно тази празна сграда се превръща в един своеобразен светилник на знанието и приключенията. След 2008 година, макар и преобразувано в общински център, затвореното училище си остава някак тихо и пусто. Сградата имала нужда не просто от администратор, а от истински водач, който да я изпълни със съдържание, със смисъл. И ето, че този човек се появява. Казва се Иво Джолкин, учител по призвание и ентусиаст по природа. Именно той изпълва коридорите с лагери, работилници, доброволчески инициативи и така връща живота там, където отдавна го е нямало. И така, кой всъщност е човека, който стои в сърцето на цялата тази трансформация? Иво живее с една много проста философия. Тази за постоянното израстване и любопитство. И това е философия, която той предава не толкова с думи, колкото с делата си на всички около себе си. Наистина е впечатляващо как всичките му разнообразни интереси, от астрономия до спорт, се вплитат в една единствена цел – да образова и да вдъхновява децата по нови и наистина вълнуващи начини. Той не просто преподава физика, той буквално им показва звездите. Добре, но как тази визия се превръща в реалност? Ами всичко започва стъпка по стъпка, събитие след събитие. Още през 2008 Иво поставя началото, а само година по-късно вече организира и първия лагер с нощувка в центъра. Една смела и, както ще се окаже, много важна стъпка. Той планира този първи лагер толкова щателно, проучва места, събира истории и всичко това, за да създаде спомен, който и до днес остава съвсем ярък в съзнанието му. И тези първи стъпки, те просто разцъфтяват. Превръщат се в годишни традиции, които поставят Байкал на картата на интересните събития в цялата страна. Едно от най-знаковите събития на центъра, разбира се, е Астропартито. Това е един истински празник на науката и любопитството, роден от личната страст на Иво към астрономията. И точно в тези думи се крие цялата мотивация зад работата му. Ето това е онази искра на удивлението в детските очи. Но обхватът на центъра се простира далеч отвъд астрономията. Той се превръща и в спирка за международна регата. Представете си, Иво, заедно с децата и местните хора, организира програма за посрещане с песни и танци. Визията на Иво обаче не е само местна. Той много активно свързва малкото си село с глобалните идеи. Чрез пътуванията си той не просто вижда света, а носи частици от него обратно в Байкал. И така гарантира, че малкото село е част от големия световен диалог, без обаче да губи своята местна топлота и корени. Добре, но след като е видял толкова много, какво ли остава като най-голямата му мечта? Мечтата му е да донесе частица от този голям свят у дома. Да построи една най-съвременна обсерватория, която да отвори Вселената за децата на Байкал. И така, лека по лека стигаме до същината. До философията, която движи цялото това невероятно пътешествие и наследството, което то създава. Вижте, Иво не вярва в празни мечти. Той вярва, че действието е онова, което естествено привлича възможности и успех. И всичко, което се е случило в Байкал, е живото доказателство за това. За хората от Байкал, неговият принос е просто безценен. Той не просто е ремонтирал една сграда, той е спасил сърцето на общността. И в крайна сметка до какво стигаме? Че тук не става дума само за спасяването на една сграда, а за превръщането на историята в едно живо, дишещо бъдеще за следващите поколения. Това е разказ за това как един будител може да промени света, като започне от своето малко кътче земя, някъде там между Дунав и звездите.